Ich poste aber erst erstmal, was ich zugeschaut habe, dass ich mir den Bock. Така, вчера качих един клип, който се казваше Тестваме кола. Но в този клип ще тестваме камион. Да видим. Какво? Стане като тестваме камион. Много ми е интересно. В момента не знам колко часа. В момента часа не ми го показва. Не, наистина. Да. Но в момента часът е 1 без 10. Да, стоя до много късно вечерта. Най-вече като имам GTI-а. И в момента ще говоря някои неща, които аз изобщо не съм примислил преди да снимам този клип. Просто сега ги измислям неща. Да, тъй че, да. Значи, утре събота. Не всъщност днес, защото един час. Днес ще ходим. Днес към обяд, след обяд. Ще ходим до един магазин и ще ми купат едни слушалки с микрофон Sony. Тъй че аудиото ще е по-първокласно. Sony тъкмо като марката на PlayStation-а ми. Да. Чалото ще е по-първокласно, ушите ми ще са по-добре и така, защото в момента тези миличките слушалки ми убиват на ушите. А не съм носил такива слушалки от не знам кога. Ето влак, идва. Окей, готино. Този клип сигурно няма да е много дълъг. Тъй че... А пък и на всичкото отгоре, знаете ли в момента с какво записвам аудиото си? С просто обикновени слушалки от... За телефона, така е. Такива слушалки. И заради това не се чувам толкова силно. Може би трябва малко да викам. А, това е знака, да. Еми... Да, това. Това. Примерно и поставяще, не забравя абонирайте, за което много се извинявам. Просто... Малко прецаках клипа, защото забравих да записвам на третото състезание. Обещавам, че запиша на третото състезание. Ха, ва? Колко дълго време ми бачи влака. И това още може да се движи. Какъв камион само? Чуйте за какъв камион става дума. За камион, който още може да се движи по дяволите. Толкова бавен беше преди... А сега да не говорим. Добре, няма нищо интересно. Ай, и знаете ли какво ми хрумна? Дано да проработя тази идея. Сега ли се кача е вътре? Интересно ми дали става да се кача влезна вътре. Не става да влезна вътре. Да. Що чак така трябваше да заобикаляш, Майкъл? И аз не знам. Но новите слушалки, може би... Утре ще бъде последния ми клип с тези слушалки. Не, всъщност съм съвсем сигурен. Ако не работят... DJ-те, ще е удобно. И сега ще гледайте какво става. Вижте! Не! Не за вярване! Това нещо още може да се движи.
les camions alors je mange des VG. Това е Макса. Вижте отзаде гумите, буксуват. Буксуват, мъчат се. Карай! Предишните предишният 16 000 патрона да ви е харесал, защото страшно дълго време чакали да го за страшно дълго време. Знам, че беше страшно скучен, но знам, че беше толкова скучен, но просто на мен беше страшно забавно, не знах какъв клип да качвам, макар че беше 12 този камион, който. Надявам се новото ми аутро да ви харесва и това е това гледане за моето канал. Добре, добре, Макса, Макса! Шлип! Край на камиона. Не, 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 не е сигурно, не е сигурно, че е край на камиона. Сега ще видиме. 3, 2! Край на камиона. Не! Леко се подвижва. What the fuck? Камиона все още може да се движи. Колко удара ще издържиме? Колко удара ще успеем да издържим с ето този камион? Карай! Буксуват му гумите. Пушат. Насякъде се лее. What the fuck? Ми добре, това ще бъде всичко токи пайвечета след доста време чакане. Най-после това дойде и ме удари, защото камиона не може да се движи повече. Чао, чао и се видим в следващия епизод.